случай, че моряците спечелят днес, то те ще се изстрелят и на първото място. И така, двубоя вече започна. Това, което Етър показа на армията срещу ЦСКА и по-конкретно към първото по време на този матч. Отново достатъчно добра организация в защита от Етър. И една контратака, при която Мартин Тошев можеше направо да шокира червените. Удар му обаче тогава не пожела да навести вратата на Густаво Босато и срещна градата. Казвам това, защото е твърде вероятно към подобна стратегия да се стремят домакините и днес. Междувременно маркираме жълт картон за Лъвре Кнежевич рано-рано в матча. Крилото на Етър. Картон на своята сметка. Получава картон на своята сметка. Александър Василев. По-директен подков случай избра директен пас за Исмаил Иса, който обаче беше разгадан от бранителите на Етър. Панайотов сега. До тук тази акция за Черноморец се развива идеално. Алекс Фернандес изстрел. Търси близкия ъгъл на вратата, пазен от Мартин Величков. В живота на клубния футбол в страната, то не бих се изненадал, ако Светослав Петров и Етър потърсят малко по-мащабна селекция с идеята да бъде засилена конкуренцията, за да може отбора да изглежда по различен начин през пролета. Страна Мазир Суа. Не особено убедително първо действие на Мартин Величков, след това проблеми за него нямаше. Сега играта ще бъде спряна, за да се провери състоянието на Исмаил Иса, който пострада след сблъсък с Николай Янков. Само 4 точки за Светослав Петров, откакто застана начело на Етър. Актив събран от 7 мача. Точките конкретно бяха взети с равенство с Крумовград и победа над Ботев Враца. 4 точки взе и предшественика на Светло Петров. Визираме Манил Луканов. С други думи, 8 точки в актива на Етър на този етап от шампионата. Тима е с 5 по-малко от първият отбор над себе си в класирането. Ботев Враца. Ботев Враца, който е предпоследен и утре ще има изключително тежката задача да се насочи към Разград за среща с Лудогорец. Сега положи максимални усилия, за да остави топката в игра. Стори го, само че я предостави в ръката на играч на Етър, който не попречи на Черноморе скоро след това отново да установи контрол върху разиграването. Исмаил Иса, т.е. не, Мазир Суа. Александър Василев отлично заходи зад гърба на осмицата на Черноморе, за да центрира. Пабло Гарсия потърси изненадата. Една идея по-дълго си пое топката, което позволи на Пабло Гарсия да му я отнеме. Зир Суа в случая преместил се отдясно. Се получи дублиране с Алекс Фернандес в тази зона. Смаю Иса. Пак Фернандес. Суа с едно докосване. Брилянтно отиграване на Мазир Суа. Изключително интелигентен футболист. Доказателство в тази атака на Черноморе. Черноморе сред отборите в дивизията, които играят наистина най-хубав футбол. Измежду тимовете, които имат най-ясно изразена стратегия, идея, план, каквато и дума да се използва, все ще бъде уместна. И някъде сякаш, за да се видят и минусите, и самия Илян Илиев говори за тях неведнъж и два пъти във времето, Черноморе не съумява до голяма степен да затваря своите двубои, да демонстрира необходимата ефективност. И това често е проблем. Справка, последното гостуване, за което вече споменах, върнах се към матча с Хебър. Един двубой, в който Черноморе поведе след попадение на Исмаил Иса, създаде редица добри шансове, включително и града,
да се стигне до 96-та, 97-та минута на матча, в която Стефан Цонков изравни и лиши моряците от трите точки. Междувременно маркираме още един точен удар към вратата на Мартин Величков, който не затрудни особено стража на домакините. Лошо отиграване на Кандидос Сова. Този път не точно и от него. Шано. Шано изпълнява. Към много близо пласирана до Иван Дилгеров и той със сигурни действия успя да изпрати на безопасна дистанция от своята врата. Пак Шано. Бе потърсен Ловри Кнежевич, който от втора линия да се включи. Пак обаче видяхме добра организация от Черноморе в защита и сега Алекс Фернандес подхваща контратака. Подаването за Исмаил Иса е брилянтно. Иса в тялото на Мартин Величков. Ето е тази липса на ефективност, за която вече стана въпрос. Фантастичен шанс, който се откри пред Исмаил Иса. Паса на Алекс Фернандес беше направо вълшебен. Исмаил Иса. Стана статичен Мартин Величков. Просто бе отцелен от нападателя на гостите. В определени периоди, в определени моменти Етера ще трябва да поглежда към вратата на своя съперник, което обаче от своя страна крие риск за именно такива контратаки, които Черноморе да организира. Което гостите имат в притежанието на топката. А това сега на практика и първият точен удар, който Петър отправя към Иван Дилгеров за сметка на 5 от страна на моряците. Алекс Фернандес бе задържан от Мартин Николов и това е причината, поради която играта бе спряна. И пак Фернандес. Този път в перспектива пробва да намери Васил Паниотов. Георги Ангелов е в по-добра позиция. Александър Василев лично премина покрай Илкир Будинов. Задължителен е картона в случая. След като лявото крило на Етър бе санкциониран по-рано в срещата, сега жълт картон из... човека, който действа на другия фланг от дясно, Илкир Будинов. По-добра позиция. След това обаче осмицата на Черноморе си спечели топката. Александър Василев моментално я изпрати към наказателното поле на домакините. Чуд картон ще има и за Даниел Димов. За Исмаил Иса, там Пламен Димов е с по-доброто позициониране в случая. Шано. И той задържава от Владко Друбаров. И тук има предпоставки. Ивайло Стоянов да покаже картон и ще го направи. Зирсула изпълнява и залага на директен шут. Топка, която среща гредата. Ето и късмета. Зирсула брилянтно завъртя топката. Никакъв шанс за Мартин Величков да реагира при удара на Зирсула. След това поправям се. Добавката бе на Живко Атанасов, който в движение просто не успя да намери очертанията на вратата. За Илкир Будинов. Трудна задача за Илкир Будинов и той е затворен от двама футболисти на съперника. И така, крайна по времето 0-0 между Етер и Черноморе. Без промени за Илян Илиев, така че играчите, които започнаха мача за Черноморе, са същите, които подновяват
спора сега. Те демонстрира своята класа. Васил Панайотов. Беше известен хаос. Все пак комуникацията между Пламен Димов и Мартин Величков бе на необходимата висота, за да няма проблеми с стража. Прогресът в представянето и показателите на отбора от Тича спрямо миналата година е крещящ, връщайки се на същия етап от миналия сезон. Затова само след малко, защото сега Ивайло Димитров пропуска най-добрата възможност за етер от началото на този матч. В 50-та минута, точно 5 минути след подновяването на играта, Шано с прекрасно подаване изведе Ивайло Димитров на ключова позиция. Той озвал се от сила в очи с Иван Дюгеров в наказателното поле на Черно море. Не успя да пласира Алекс Фернандес към Пабло Гарсия. И пак Алекс Фернандес. За да видим пак комбинация между двамата. Последва отцентриране от испанеца, което не е проблем за Мартин Величков. Василев си спечели топката, след който е чукта в кръка на Юкер Будинов. За Черноморе, който е набързо изпълнен Владко Дроваров. През Васил Панайотов. Александър Василев сега. Добър е този пас към Азир Суа, още по-добро първо докосване от усмицата на Черноморе. Удар страни от вратата, имало е рикошет. От нищото успяха да стигнат до тази опасност пред вратата на своя съперник, хората на Илян Илиев. И всичко дойде след наистина много хубавото подаване на Александър Василев за Мазир Солачи. Ето първо докосване му отреди по-добра позиция спрямо съперников играч. Даниил Димов. Пита стреля, който бе блокиран от Колю Станев. Ивайло Димитров сега за Юкер Будинов. Може ли тази контратака да бъде шанса за етер, който домакините да използват? Мазир Суа. Тук няма проблем за отбраната на етер. Георги Ангелов на най-добрата позиция, за да изчисти. Туркупов, фантастичен срещу Лавре Кнежевич. Алекс Фернандес, Мазир Суа. Изстрел на Мазир Суа над вратата. На Мазир Суа успя да избие топката. През първото по време Пламен Димов имаше много ключова намеса след удар на Мазир Суа. Сега обаче няма какво да спре Черно море, за да бъде резултата открит. Владко Друбаров е на точното място. И Черно море най-накрая успя да превземе вратата на Мартин Величков. Близо час след началото на двубоя ставаме свидетели на първото попадение. Изпуснат бе Владко Друбаров в този момент. След подаването на Александър Василев от фланга и Мартин Величков в този случай вече нямаше какво да стори. Успя да отклони топката, не обаче и да я изпрати отвъд. Сега вече рокадата е факт. Мартин Тошев в игра на върха на атаката за етър за сметка на Ивайло Димитров. Бакалов. На кръка на Виктор Попов. Който изчисти. Васил Панайотов с доста пространство, но и застигнат от Васил Найденов. Той е Владислав Найденов. Виктор Попов. За центриране, което стигна до Васил Панайотов. Подобно като ход предприе Колю Станев. Сега само, че е спрян с цената на нарушение от Мазир Суа. Цената за полузащитника на Черно море е жълтия картон.
заслуга Атанас Илиев в борбата за високата топка. Осама устигна до това подаване на своя съотборник. Стигна и до удара, само че не успя да затрудни по никакъв начин Иван Дилгеров. В края на 86-та минута сме. Хайран Илиев е извършил една единствена смяна. Включването в игра на Атанас Илиев за сметка на Исмаил Иса. Честно казано, предвид и многото отсъстващи и проблемите, които има в състава на Черно море, не са и до там опитни хората, на които може да се спре избора на Илиан Илиев от резервната скамейка. Християн Славков е резервният страж, Арлин Дакай, Берг Бейхан, Мартин Милушев, Мартин Дичев, Мишел, Николай Златев и Росен Стефанов са хората в запас за горците от Варна. Сега пък Мазир Сула е на път да извърши огромна грешка. И точно това се случва. Илиан Илиев ще бъде бесен, убеден съм, на това действие от своя футболист. А доколкото разбирам от колегите, Мазир Сула тък му е бил заявен за смяна от Илиан Илиев преди да се случи това, което виждаме в този момент. Мишел е трябвало да бъде човека, който да се появи вместо Мазир Сула. Владислав Найденов. Продължава Найденов. Успя да премине покрай Виктор Попов. Кратко разбъркване. И това е туспа за етър. Ивайло Стоянов дава туспа за етър в 92-та минута. План. Ето това е момента, в който е маркирана дуспата. Действията на Даниел Димов са... Не. Честно казвам, не знам. Тук имаше минимално докосване на топката до ръката на играч на Черноморе. А обстоятелствата, при които се стига до този момент, са, меко казано, спорни. И така, Мартин Тошев срещу Иван Дилгеров. Топката е във вратата. Етър изравнява 1-1. Безпогрешен от бялата точка Мартин Тошев. Ако приемем, че дуспата е дадена за действията на Даниел Димов срещу Пламен Димов, топ на матч ще виждаме сигурно по 5 или повече дуспи. Фернандес изблъска Шано. От това няма нужда, но тук ясно е, че вече напрежението е твърде сериозно. Живко Атанасов, възможност за Черно море. Кратко разбъркване Васил Панайотов. Гол за Черно море. Гостите все пак ще отнесат трите точки към Варна. Васил Панайотов е на точното място, за да изпрати топката във вратата на Мартин Величков. Шок за домакините, които си помислиха, че вече са спечелили точка. 58-та минута. Ужасна, кошмарна комуникация и изобщо организация в защитата на етър. А при подобно положение Васил Панайотов няма нужда от втора покана. И така, последният съдийски сигнал прозвуча точно в този момент. Може би най-драматичният двубой от началото на сезона в FBET Лига. Владко Друбаров в 59-та минута даде аванс на моряците.